Здравейте, братели на SKQN TV, аз съм Рос и вие сте с играта, познайте. Това е играта Спор, 26-та част. Сега, доколкото разбрах, някой ни атакува. Не ги виждам. О, те деца до мен също са. Това ли беше? Добре. Сега. Тази мисия обаче се опитам да я мина, обаче малко не го разбрах. Сега. Някоя по-близка, може би, система. Това какво е? Камус? Окей, до мен идват някакви други пичове, други системи, мале. Сега, те са големия ни проблем и вече разбрах какво ще ни трябва, за да може да превземем нещата. Сега, обаче аз искам... тук. Room 1. И ще търсим планета с... тази е годна за живот, мисля. Вау, колко много вода! Така. Грокс? A strange object is detected approaching planet... Кои са Грокс? И коя е тази планета? Кюорос. Я да видим. Ох. Засадици. Къде е тази планета, бе? Не е в моята. Добре. Ето тук. Добре, това е нещо като мисия ли е? Сега. Ще направим следното. Тук ще направим или тук. Хайде, хайде тук все пак. Няма да отивам сега да гледам за Грокс. Викам директно да направим тук една колония. Мисля, че идеалното място за това е тук. Хоп! Но е готино! Страшно, страшно добра игра, наистина. Трябва да направим нещо тук, виждате... Ето, продължава прогреса в играта. Тук не знам дали трябва точно да... Тук нещата си ги има. Да, ето. Установих колонията тук.
и ми показа, че съм че съм изпълнил мисията. Така. Какво трябва да правим още? Готово. Това беше. Еми, хора, сега... Честно казвам, не знам какво трябва да правя. Вече от тук нататък аз трябва да се справям сам. И това, което ще направим сега всъщност е... да... добивам такъв Red Spice от моята планета. Нещо уникално за всички скенерите ми. Сега тук правят по 0,90. Градещ слив. Това са къщите. Ето 1,50 на час. Сега ще поразгледам малко планетите. Сега съм на тази, отивам. А, да, река, градовете на планетите. Тъй като имам доста пари, ще направя малко са щастливи и фабрика. Тъй като не искам да са нещасти хората. Ако са неутрални, също бих се съгласил. Но може 0,30 на час тук. Но ми харесва това, че те започнаха сами да се развиват. Аз, нали, не трябва да правя нищо. Така, тук Red Spice трябва да правят. Отново 0,60 на час, 0,90 на час. Но е 20. Мисля, че има още. Не може повече от 1,27. Нека са щастливи. Така, отиваме следващия град. Той е тук. Аз въобще не съм се грижил за тях, виж другото преди. А, може 1,80, вижте. Това е защо, но всяка фабрика трябва да има едно такова. Не искам да са нещастни. Ай, тук малко ще са нещастни. Така. Продължаваме. Една силна икономика трябва да направим, само че тук... А, тук произвеждат. 2,10, само че... Трябва да разбера как точно ще работи. Е, така е по-добре. Добре, сега за 30 няма да правя проблем. Още малко не остана. И се надявам една много силна икономика да стане. 30. Сега ще разберем как работи преди напълно срутен град от войната. Кога бяха тези войни? Къща и... Аха. Тук
90. Щастие. Значи едно от други, едно от друго не мога да ги слагам, явно. Е, така ще го оставя. Дано тази икономика да ни помогне. Сега тези къщи аз принципно, ако сещате, ги правих заради това да има повече, повече превозни средства, защото нали атакувах по земя главно, тъй като ми харесваш по най-вече по земя. Така, сега ще махна и това. Сега до къща трябваше да са нещата. А, всъщност, колкото повече къщи... това ли е? Ясно. Обаче нещата ще ги оставя така. Сега вече за останалите... Къде е това нещо сега? Дива Ератория, отново ни атакуват. Време е за битка, момчета! Ето ги! Ах, вие копаленца! Плеймай! Сега веднага... А, защо? Поймай! Това ще се разбие най-вероятно. Да. Но тези определено ще трябва да ги избункам, защото много бършка ме тратят. Аха. Така, не е друго. Някой друг? Окей. Така си мислих. Питам се да разбера какво точно лага. Предполагам, че е това нещо. Така, и сега остава да оправя и другите два града. Това общо взето за този клип, ще оправям икономиката, тъй като доста малко печелих. И в следващия клип вече се насочвам към нея тъпи, нали, медеращчета. Фабриката. Това мисля, че беше религиозен град. Само че това не трябва да означава, че... Да, няма да означава това. 1,50. 1,80. 2,10. 2,40. Щастие. И това беше за... Този град още малко остана, който иска да гледа естествено. Нямам търпение да почнем войната, да видим как ще става работата, но съм почти 100% сигурен, че трябва да ги... Ох, че трябва да си имам приятелчета, с които да ми помагат. Няма как ще е работа, не знам. Е сега фабрика. Те трябва да, свързвам един вид към фабриката. Фабрика пак. Фабрика отново. Така, време е за малко щастие. Много щастие. 2,10. Та
така още повече щастливи да са. И последното. Той е насам градче. Вау, и той е голичко. Добре, да се надяваме сега да има поне доста повече Red Spice. Моите 50, 1,20. 50, на 80, на 10, добре, стея толкова. Епичен ден, за да ви харесвам, догласихме икономиката на Ератория, не знам вече по колко ще прави на един час, но се надявам да ви помогне по някакъв начин. А това го виждам, обаче не мога да стигна до него. Парички. Така? Още парички. Всеки един град ще ми прави парички. Това ли искате ли да ми кажете? Така. До следващия път.